Farm site is John Deere concept to improve to the maximum, and the maximum is never ending. Farm site е стратегията, която John Deere предлага, философията на John Deere, така че да подобрява всичко до безкрайност. То няма край. By improving the package, connecting between the field, да се подобри пакета, който свързваме от полето, the field, the machine working in the field, машината, която работи в полето, the farmer office, офиса на земеделеца, including at a later stage all consultative services that could improve. И включени всички консултативни услуги, които могат да подобрят реколтата. Значи трябва да запомним три елемента от Farm Site. Първо, машината. It's AMS components, so the guidance, which you know, how to track and компонентите за навигация. Yeah. And is the dealer services. Три са основните компоненти на Farm Site. Едното е машината, второто е прецизната навигация и третото е комуникацията и услугите, които предлага дилъра. Значи комуникация, както ви казах, отделя между машината и дилърския център, с специален софтуер, който може да се прави чек на машината дистанционно, независимо къде се намира тая машина на земното кълбо през интернет. Това е трансфер на данни, значи може да се зададе нова програма на машината, която да работи по тези данни. И това са всичките тези услуги, които допълнително предлага дилъра. Не само сервис. Защото по време на жътва, нали, се обажда някой земеделец, да речем, от генерал Тошо и казва, комбайна ми пилее или работи на ниска скорост. Възможно е специалист от офиса тук да влезе директно в настройките на комбайна, да ги провери и да ги промени. И по този начин да оптимизира работата на машината, която е някъде на 50 или 100 или 1000 км, независимо къде е по света. Онлайн, нон-стоп, сервизните ни специалисти, всички машини, които са продадени, се следят на картата къде се намират, какво работят в момента. И също така има комуникация между машината и нас и между машината и собственика, когато трябва да се прави обслужване, когато има някакъв технически проблем, машината изпраща SMS или имейл на собственика и на нас. И така по този начин е uptime, който каза Дирк, че намаляваме драстично спирането на машината за сервис или обслужване. Добър ден, уважаеми гости, домакини, скъпи приятели. Рождения ден на човека е празник, на поета е двоен, а днес се открива новия търговски сервизен център на Мегатрон, което откриване за нас е събитие. Благословение на